За 8 години някои държави отиват в космоса. Други развиват изкуствен интелект. От вчера разбрах, че България го е развила първа. Един лидер на политическа партия каза, че той е развил изкуствен интелект. Вярвам му, защото той може всичко. Доколкото знам, е обещал да построи магистралата до 2017. България никак не е бедна държава. Но България е зле управлявана и България е крадена държава. Вие виждате всички последни редовни правителства как попадат в плен на олигархията. Как имаме министър-председател, само че друг му нарежда какво да прави. Имаме министри, само че за да разпишат за някаква обществена поръчка, за някакъв проект, за някакво плащане, едни други хора им държат ръката, които нито сме гласували за тях, нито сме ги избирали. Те стоят в сенките, но определят разпределянето на обществения ресурс. Нагледахме се и на сглобки. Хората, които искаха вашето доверие и влязаха в властта, за да се справят с олигархията и мафията, още слизането в парламента се прегърнаха с тях. И да ви кажа, по-страшното от това, че гарантираха изпирането на олигархията, изпирането на мафията, нейното легитимиране, по-страшното е, че те убиха надеждата на всички нас, че може да има промяна. Промяна към добро. Разбиха и представата ни за морал в политиката. Нагледахме се как постепенно се руши и отнема нашият национален суверенитет. Как българските управници, отивайки в Брюксел, предварително казват да, дори преди обсъжданията, преди дебатите, само за да се нагодим и да покажем, че ние сме готови да подпишем и да приемем всичко, независимо дали то ще се отрази негативно на нас, а в перспектива дори на самият Европейски съюз. Подкрепяме войните, а всъщност войните са причините, едни от причините, освен нашите вътрешни, за тези кризи, които ни връхлитат непрекъснато през последните години. Аз се вслушах в гласовете на всички вас, обикаляйки страната, говорейки с много хора, поемайки тази нелека отговорност да напусна своя пост и да поемем по пътя на прогресивна България. С амбицията да бъде мощна политическа алтернатива, която да върне доверието в институциите, да върне доверието в нашето общо европейско бъдеще, което нашият народ, всички ние, заслужаваме. Или ще поемем по пътя на прогресивна България, да се развиваме като демократична, модерна, успешна европейска държава, или ще продължим да бъдем в плен на олигархията и да проспиваме всички възможности, които ни дава нашата земя, които ни дават нашата история, нашите традиции, нашият народ в ваше лице. Да,